тук на лагера в Турция разговаряме с първият голмайстор на Забероя през 2023 година, Васил Василев. Васко, първо благодаря ти, че при нашата покана. И да започнем малко отзад напред от обикновено. Първо за вчерашния матч, ти отбеляза попадението, но как видя първо матча? Еми, ние се представихме по-добре от другия отбор, поне според мен. И по-добре играхме от предните два мача. И най-радостно за мен е, че успя да отбележа гол в този матч. Така е, както се казва, бе на точното място в точното време. Така малко повече за ситуацията да ни кажеш с отбелязването. Еми, грешка на вратаря, от която аз успя да се възползвам по най-добрия начин. И отбелязах естествено гола. Добре, получаваш все повече минути в контролите. Това така, как ти влияе и съответно доволен ли си от това? Да, това е много добре за мен и винаги това е много добре за всеки един млад футболист, така който иска да навлиза вече в мъжкия футбол и това е много важно, да. Как се чувстваш тук на лагера с мъжкия отбор, с треньорите, какво са впечатленията ти като цяло? Еми, всички се отнасят добре с мене, подкрепят, ма и да, всичко е наред. Добре, така тренировките как ти се виждат? Еми, някои тренировки са по-тежички, някои по-леки, зависи според времето и какво предстои. Ти си набор 2005, какво е усещането за един юноша, защото ти все още си в такава възраст, да бъде с мъжки отбор на лагер? Еми, гордост е за мен да бъда сред тези футболисти, някои от които са доста опитни, играли са така доста време и съм доста щастлив от този факт. Да се върнем в началото на това интервю или поне така както трябваше да започнем, да се представиш с няколко думи и разкажеш малко повече за себе си. Роден съм в град Хасково и първите ми стъпки така в футбола започнаха в първи клас под ръководството на Илиян Киряков в отбора Слънце от Хасково. След две години преминах в отбора на Респект, отново в Хасково, под ръководството на Живко Желев и Владимир Койнов, след което бях привлякан в Берое от Слави Жеков. И аз също тогава бях част от, когато спечелихме второто място в елитната група, U15. След което преминах в други отбори така и се радвам отново, че съм тук. И ние се радваме, че отново си тук. Какви са твоите амбиции като цяло в футбола за един млад футболист? Еми, моите амбиции са да се развивам колкото се може най-добре, да постигна това, което искам, да стигна до най-високото ниво в футбола и за това тренирам и се боря всяка една тренировка и матч. Аз смятам, че го показваш. Винаги се усмихнат, така ли е по принцип и в живота и съответно помага ли ти това? Еми, трябва винаги да се гледаме от добрата страна на нещата и да сме позитивни към всяко едно нещо, което се случва и да го приемаме с усмивка. Така е, наистина. Как върви учението паралелно с тренировките за твоята възраст и това е важно, справяш ли се? Еми, учението в момента е малко объркано, защото трябва да се местя от предното училище, в което съм бил в друг град. Сега в Стара Загора трябва да се преместя. Но върви, да. Добре, както се казва, вие семейно отново се събрахте в Стара Загора. Може би някои от нашите зрители не знаят, но брат ти също тренира в школата на Берое. Разбирате ли се двамата? Да, много ясно, че се разбираме. Той е по-малък от мен, той е набор 2011, ще стане тази година на 12 години. И да, както казахте вие, няма по-хубаво нещо, което да сме заедно с семейството си и да сме просто заедно, да.
И накрая на това интервю, няколко думи към феновете, към семейството, ако искаш да кажеш. Еми, на първо място искам да благодаря на моите близки и на семейството ми, че са винаги до мен. Това е най-важното нещо. И за феновете, не на последно място, искам да кажа така винаги да бъдат на стадиона, да ни подкрепят. Ние ще даваме всичко от себе си и винаги ще се борим за всяка една победа. Благодарим ти за това интервю и ние също ти пожелаваме успех. Благодаря.